Теофан Сокеров, Роенето на пчелите, 1979 година. Роенето на пчелите на Теофан Сокеров би могла да бъде и емблема на тази изложба. Съчетанието на символи и визуални препратки в нея предават много от атмосферата на 70-те и 80-те години в България. Попадаме в сюжет, в който група мъже гледат безучастно как рояк пчели напуска един стар фотоапарат някъде по залез, някъде по терена до футболна врата. Виждат се фрагменти от пчеларско оборудване, от тръгващи си женски крака в сандали, от музикален инструмент, които биха могли да са и нещо друго, една живописна мъгла. Фотографски реалистичните образи съжителстват с сюрреалистични елементи и с на места напълно оставени на въображението живописни абстракции. Единият от господата вдясно на композицията с ключ в ръка наднича от платното направо към зрителя като в търсене на съпричастност, а другият с цигарата, както се вижда, е потънал в тъга като на сбогуване. Много често Теофан Сокеров ползва подобни отрязвания на фигурите, които изглеждат сякаш някои от персонажите са нахули в картината директно от реалността. Тази характерна за 70-те и 80-те тенденция към репортажност и документализъм в живописта се свързва с другата актуална линия на така наречената асоциативна метафоричност. И при двете има типично за българското изкуство от този период преработване на основната концепция за реализма, като към нея се добавят сюрреалистични или, както е прието да се наричат тогава, асоциативно-метафорични въздействия. Двете посоки се представят в допълнение една към друга или в опозиция. Цитирането на фотографския образ често се тълкува като извънредно коректен към документалната правдивост похват. Но той никога не е сам за себе си, а е почти винаги част от композиция с много по-сложен и дори абстрактен смисъл. При Теофан Сокеров сюжетът е усложнен и напластен с елементи до такава степен, че само авторът може да го разкодира. В крайна сметка смисълът се променя и с течение на времето. В днешния ден роенето на пчелите е вече друга история с много различни нюанси от тези, които е имала през 1979 година.